Може ли малко адреналин? Искам на вас още! Няма ли за? Добър вечер, скъпи приятели! За мен е чест и удоволствие да бъда за първи път в тази, т.е. трябва да бъда чест и да кажа, че това е най-яката дискотека, в която съм била, с най-якия интериор. Скъпи приятели, всеки път, когато идвам при вас на участие, независимо в коя държава съм, дали съм в Белгия, дали съм в Холандия, всеки път си казвам, бе сигурно този път ще има по-малко хора. И със сигурност вие сте два пъти повече. Знаете ли, до някъде това ме натъжава, защото вие не сте България, вие сте българи. И знам, че вие сте тук. Всеки е тук, за да изкара едно парче хляб, нали така, скъпи приятели? Затова преди да започна да пея, ще ви пожелая да бъдете живи и здрави, Господ да бъде с вас. Всеки да направи това, от което има нужда и да се прибере там, където му е мястото, най-вече в България, при своите семейства. И не на последно място, искам да благодаря на моя голям приятел на Бени за организацията Бени, къде си не те виждам. Тук ли си? Много голямо благодаря за цялата организация, за това, че ме запозна с тези прекрасни хора, с тези прекрасни шефове, с тези разкошни хора, които знаят как да се забавляват и които правят това само и единствено за публиката. Благодаря от сърце за тази покана, бъдете ви живи и здрави. За Ихан специално, за неговия брат, разбира се, за цялата организация, за всички, които сте тук. Ще започна с една песен по тяхно желание и това е Софи Маринова и Плачещо сърце за всички вас! Я да чуя